Старт рекординг. Добър ден на всички. Днес четвъртата и може би последна част на статията критика на работата, която, както виждате, я има на 7 езика. Тук са 6 и английски 7. Тя започва с ето тази потресаваща графика, която показвала връзката на броя на работните часове с GDP per capita, и то от 1870 до 2000 година. Не знам дали е вярна. Цените, т.е. държавите, които са споменати тук, са Германия, Дания, Белгия, Франция, Холандия. Подобни изследвания, предполагам, има и за Европа, и за Северна Америка, и за Океания. И има тук разни мъдри хора, които седят и правят някакви неща за работата или против работата. Стигнахме ето до тук, до Anti-Work Ethic. Само че преди да продължим, ще покажа ето една интересна картинка. Вижте колко е красива. Сега не ми е ясно, ако престанем да работиме, къде ще трябва да живееме. Защото дори ето тази делва ли е, какво ли е, бъчва ли е, и тя е резултат на труда. А пък и в енер да се направи също трябва труд. Освен това, да пуснем ето тази песен. Да на сърца ни да олекне, да живее труда. А кой е прав и кой е крив, да оставим на историците да решават, а тук ние да се заеме с нашата елементарна работа, с copy-paste. Копи, слагаме тук, правим един пейст и слушаме изкуствения интелект да ни озвучи нещата. Его и Ницше, и той се изказал по въпроса. Anti-work ethic, anti-work, redirects here. For the subreddit, CR, anti-work. History Friedrich Nietzsche rejected the work ethic, viewing it as damaging to the development of reason, as well as the development of the individual, etc. In 1881, he wrote, The Eulogists of Work. Behind the glorification of work, and the tireless talk of the blessings of work, I find the same thought as behind the praise of impersonal activity for the public benefit. The fear of everything individual. At bottom, one now feels when confronted with work, and what is invariably meant is relentless industry from early till late, that such work is the best police. That it keeps everybody in harness and powerfully obstructs the development of reason, of covetousness, of the desire for independence. For it uses up a tremendous amount of nervous energy and takes it away from reflection, brooding, dreaming, worry, love, and hatred. It always sets a small goal before one's eyes and permits easy and regular satisfactions. In that way, a society in which the members continually work hard will have more security. And security is now adored as the supreme goddess. 29. Buckminster Fuller, the American architect, philosopher, designer, and futurist Buckminster Fuller presented a similar argument which rejected the notion that people should be de facto forced to sell their labor in order to have the right to a decent life. 30. 31. А сега, естествено, и на български език. Антиработна етика, антиработата, пренасочва тук. За супредит вижте антиорг. История Фридрих Ницше отхвърля трудовата етика, разглеждайки я като вредна за развитието на разума.
както и за развитието на индивида и т.н. През 1881 той пише «Панегириците на труда». Зад възхвалата на работата и неуморното говорене за благословията на работата, откривам същата мисъл, като зад възхвалата на безличната дейност за обществена полза, страхът от всичко индивидуално. В крайна сметка, човек сега чувства, когато се сблъска с работа, и това, което неизменно се има предвид, е безмилостната промишленост от ранно до късно, че такава работа е най-добрата полиция. Че тя държи всички в кула и мощно възпрепятства развитието на разума, на алчността, желанието за независимост. Защото изразходва огромно количество нервна енергия и я отнема от размисли. Замислени мисли, мечтания, безпокойство, любов и омраза. Тя винаги поставя малка цел пред очите и позволява лесни и редовни удовлетворения. По този начин едно общество, което членовете непрекъснато работят усилено, ще има повече сигурност, а сигурността сега се обожава като върховна богиня. 29. Бъкминстър Фулър, американският архитект, философ, дизайнер и футурист Бъкминстър Фулър представи подобен аргумент, който отхвърли идеята, че хората трябва да бъдат де-факто принудени да продават труда си, за да имат право на достоен живот. 30-31. Потресаващо. А сега да минем и на края на тази статия. Оказва се, че тематиката е развита на много места и е потресаващо интересна и показателна. Contemporary era, particularly in anarchist circles. 32. Some believe that work has become highly alienated throughout history and is fundamentally unhappy and burdensome, and therefore should not be enforced by economic or political means. 33. In this context, some call for the introduction of an unconditional basic income. 34. Or a shorter working week, such as the 4-day work week. 35. Media. The Idler is a twice-monthly British magazine dedicated to the ethos of idleness. It was founded in 1993 by Tom Hodgkinson and Gavin Pretor-Pinney with the intention of exploring alternative ways of working and living. 36. The largest organized anti-work community on the internet is the subreddit r/anti-work on Reddit. 37. With, as of November 2023, over 2.8 million members. 38. Who call themselves idlers and call for unemployment for all, not just the rich. 39. In art, the Swedish Public Freedom Service is a conceptual art project which has been running since 2014, promoting an anti-work message. 40. One of the artists involved argued in relationship to the project that changes in the last 200 years or so have always been shifts in power, while not much that is fundamental to the construction of society has changed. We are largely marinated in the belief that wage labor must be central. 41. Така, сега разбира се на български. Съвременна епоха, особено в анархистките кръгове. 32. Някои вярват, че работата е станала силно отчуждена през историята и е фундаментално нещастна и обременяваща и следователно не трябва да бъде налагана с икономически или политически средства. 33. В този контекст някои призовават за въвеждане на безусловен базов доход. 34. Или по кратка работна седмица, като 4-дневната работна седмица. 35. Медият Хейтъла е британско списание, което излиза 2 пъти месечно и е посветено на етоса на безделието. Основана е през 1993.
от Том Хоткинсън и Гавин Претор Пини с намерението да изследва алтернативни начини на работа и живот. 36. Най-голямата организирана общност против работата в интернет е Subreddit, антилог в Reddit. 37. Към ноември 2023 на 2,8 милиона членове, 38, които наричат себе си безделници и призовават за безработица за всички, не само богатите. 39. Чула шведската служба за обществена свобода е проект за концептуално изкуство, който се изпълнява от 2014, като популяризира послание срещу работата. 40. Един от участващите художници твърди във връзка с проекта, че промените през последните около 200 години винаги са били промени във властта, докато не се е променило много, което е фундаментално за изграждането на обществото. До голяма степен сме мариновани в убеждението, че наемният труд трябва да бъде централен. 41. И така, появиха се художниците, появи се маринованата и така нататък. Сега критиката на политическата икономия, отказа от работата, след общество след работата, или какво ли ще изчезва работата. Да припомним, ето тази графика. Интересно ми е да разбера дали е истина или не. Да забъркаме и художниците, какво ли бъдеще ни чака според тези, които критикуват работата. Може би е такова, не знам точно. И да чуем отново песента на труда. Естествено, няма да правя реклама на нищо. Какво точно мислите по въпроса, можете да добавите в края на статията, в коментарите. Оставам на вас да решавате, да се изказвате. Сега имало свобода на словото, права на човека и така нататък, но вижте колко литературни източници има по въпроса за критика на работата. Ако искате да критикувате, ако искате да хвалете, ще ми е интересно да чуя вашето мнение. Ами това е за сега. Стоп рекординг